наприемат. Каква е разликата между теб и мене? Че аз се думкам отзад. Чакай, сега ще го оправя. Къде чатовете? Изчакай, сега ще го оправя, мила. Ето, включва телефона. Сега ставаш за резил. Чакай. Сега те правя за резил. Чакай. Той си мисли, че аз съм проста. Някой му е докладвал, приятели, да изтрие това. Виж, изтрива чатовете. Представете ли си каква путка? Сега ще го направя за резил. Чакай, сега ще оправя с тебе. Ти сам ли си го просиш? Сега ставаш за резил. Ето, влизам в месец. Ето, тук са чатовете, ето ги. Стоят. Просто оня телефон не ми отвори. Чакай. Ясно пиша, не, няма шанс, виж, писала само. Не, няма шанс. Интересно е, интересно, от София ли си? Смея се. Не, но тук работя. И той, супер певица ли си? Да, 20 албума имам. Смей се човека. И после виж ко вика. Викаш да се пее там нещо. С гадже ли си ти, я кажи и прави онова физиономия, където в TV красиви прави. Лигавата, виж. Ето, мила, няма да те лъжа, виж. Да. С гадже ли си, хваля се и аз го отрязах 2 пъти, виж сега. Не ме занимавай, мъже не понасям. И той, как така бе, как не понасяш? По жени ли си падаш? И аз му викаме, как лесно? Не, по жени не. Искаш ли във Viber, че по-удобно, виж? Искаш ли във Viber, че по-удобно? И аз, не ме познаваш, как така ще си дадеш номера? И той, доверявам се, Димек, той си мисли, че аз съм като другите геове да се крият. Няма такива работи. Не ти трябва мой номер, нищо, че цяла България ми го има. Димек по обявите. Защо бе? И тук ми окей, щом не искаш, няма проблем. Викам да не ме занимава, ето. Отрязах. Резила. Видя ли дали лъжа? Лъжа ли, мила? Ето. Не лъжаш. Тук ме е доста, ако беше издрил чатовете, правята за резил, майко. Повече няма да кажа, майко. От мен.